Георги се казвам, Банчев. Годинките са вече 62-3. И този занаят яко му е запалил още с детинството и с него ще съмре. Като чегато мисля, че аз ще съм последният таки тук за специално. Ама работата е изпусната. Най-важното, което е намаля животновъдството и си отиде това някогашният народ, който беше раждан от добитък. Горите над Копривщица, бай Георги и неговото стадо с над 600 овце и още толкова малки агнета. По ливадите на Средна гора вече рядко ще видите подобно нещо. В българската традиция Свети Георги покровителства овчарите и стадата. В България обаче и стадата, и пастирите се изчезва с вид. Особено тази порода местни овце, дъбенската, и тази порода хора, като бай Георги, които са дошли с призванието. Не може да намериш човек да те смени за един ден. Не може да намериш човек да ходи с теб, да ти е дружина поне, а не да го оставиш и да... Защото и как изроди се народа. Това народ иска да е беден, иска да е гладен, но да не е изморен. И като речат, нема работа. Има работа. Ама тия ги е срам да кажат мрзини, ами викат нема работа. Работа има да дойдат тук при мен и на друго място да идат. Овчар лесно се става. Да, ама кой как дойде, никой не ще стане лесно. Бе. Поразгледа и вика, то нема и обхват тук на телефона, и ток нема, баня нема. Ами, поразгледа и ще замине. И за мен не е лесно да си овчар, истински овчар не е лесно. Моят баща казваше, може да губиш и почти губиш, но трудът трябва да ти е постоянство на него. Една нива може да орежи 9 години и нищо да не взимаш. Едва си взимаш и семето от нея. На 10-та ще ти даде и ще чеш, ей, чакай пак да може да сееш още 9. И тук е така. Най-мъчно, което го чувствам, че няма да има след нас кой да продължи тази работа. Няма да има. На 230 км от тук, Благоевградско, Георги тръгва с кобилката Катя да обиколи стадата си. Той е на 33. Качил се на високо, казва, че е избрал да е далеч от хората, за да е по-близо до себе си. Как един млад човек решава да живее? На село, да. На село в трудни условия, без ток, без телевизия, без вода, без път. Защото народа ни е като едно стадо овце. Всички са се юрнали да живеят в градовете и искат да живеят добре, искат да им е чисто, но това не може да се случи. Аз искам да живея на чистичко, здравословно, природосъобразно. Пия си вода от извора. Обиждали са ме, ти си вика вълк единяк. Моите хора живеят така, ходят си по заведения, по плажове, по морета. Изобщо не ме притеснява. Живея както на мен ми харесва, както мисля за добре. Така са ме възпитали моите родители, моите дядовци. Първото нещо, което те посреща тук, е българското и европейското знаме, закачени на близките дъбове. Едното, защото сме в България. Второто, защото родното оцелява с парите от Европа. Място до сърцето на Георги обаче има само българският герб. Имам голямо търпение и воля да работя за бъдещето, за българското. Защото той изчезва. Лека по лека той изчезва. И карам отвътре, просто съдба. Как се оправям? Много работа, мерака, 120 крави, 20 коня, 125 овци майки, 140 кози майки, без ярета, без агнета. Прасенца си имам 3 прасенца. Кучета имам 4-5 кучета имам, каракачанки. Помагат ми. Имах едно момче, циганче. Значи при мен не са работили българи, искам да подчертая. Идвали са помаци, българо-мохамедани, турци, цигани. А защо конкретизираш кой е работил за тебе? Това, че не са работили българи, какво означава? Защото не искат да работят българите. За тях е унизително. Говориш ли си с животните? Да, говорим.
понеко път, когато съм много тъжен, също им говоря. Опитвам се да ми перат малко енергия. Като при говоренето. Успокоявам се, говорим, някой път съм плакал пред тях, говорим, отчаян от живота, безпаричие, обидите на хората, които понасяш. И как те обиждат хората? Наричате дивак, те наричате вълк и динак. Павлино. Къде ги водиш? Да пусна малките да ядат. Това теле е на 2 седмици. Това е най-малкото теле. Всички крави ли си имат имена? Да, всички имена си имат. Това е Тодора, това е Саботина, това е Звездана, Сивушка, Лиса, Гошо, Костадинка, Милена, тази пак Лиса, оная долу е Милка, Диляна. Направил съм си водоем от дъжда, като събирам водата, тази вода, която идва отгоре, да пият, когато па не става за пиене, животите се разхлаждат, както виждате. Много добре им действа водата. То са казали, помогни си, сам да ти помогне Господ. Значи, всеки едно нещо трябва да се заслужи. Всичко това нещо съм го постигнал с адски много труд. Непрестанен труд. Не съм гледал финансовата изгода. Да съм теглил черта, колко ще ми излезе, колко ще ми струва, дали имам сметка, не. Просто съм гледал да вървя напред, да се развивам. Връщаме се под връх Богдан в Средна гора. Тази вечер при бай Георги се е родило ново агънце. Стои отделено, за да укрепне и тогава ще отиде при стадото. Това е шиленце, ама много такова, много даровит, много кадирно. Защо? Кадирно за майка, навиж как си го варди, как си го подая. Плаши ли си сега, като съм го хванал така? Плаши се, ама любовта е много голяма към него и се решава да седи около теб. Покорни ли са овцете? Покорни са, как да не са покорни. Например, една овца, като тръгне по теб, тръга всичките нещата, може да не име поволи, може да ги караш в кланницата, тя тръга, де ще ги е. И народът е ти. Сега тая партия ни засили, айде Юруш, една партия ни засили, айде Юруш. То ни засилваха, стана 25 години. И колко ще ни засилват, още мазна. Тя България е на път да заминава. Но още има такива хора, които я обичат и милеят, да я задържат. И тази младеж някак се ако ни са вдъхне някакъв кураж и да се запре в България, всичко приказва за навън. И като речат пък, де е майка ти, де е дъщеря ти, де е? Ами в Гърция, в Италия, не знае какво, гледа възрастни хора. Гледа, какво ти и казват, това ще гледа. Нашите хора са каили всичко да правят, но не и да фригат такъв кръски труд, независимо дали е с добитък или е с земя. Аз съм запомнил тегловни неща, но беха красиви. Тая гора, като тръгнаха секачи, извозвачи. Ама като се качил на конете ли, на катирите ли, на какво е, той запял, засвирило ние предобски песни, увеселено. Сега гледай какво е. Народът някак си е фанат за гуш. Просто е притеснен този народ. Така ако си тръгнали с Балкана да си чул някой да пее, да свири, то няма народ, няма кой да пее. Младият Георги е един от малкото останали в запустелите махали на село Железница. Около него има повече къщи, отколкото хора, а къщите са през баир. Но този Георги казва, че дивото го зове. Като си идвам от града, идвам с главоболие. И тук, като навляза вече в гората, просто веднага главото ми спада. Чувствам се жизнен. Ева, Минка. Ева, Минка. Ева, бедичката. Ева, да ти дам хлебче малко.
Виж колко хубаво си играят. Как да ги накараш да са вътре? И те се радват на природата, на свободата. Ти малък ли се чувстваш тук на върха на планината? Много малък. Една капка в морето. Но свободен. Свободен, спокоен, сигурен в нещото, което работи. Това е най-старата къща. Тук ще живеели прабаба ми, предадо ми. Това е също стара къща, която са живели баба ми и дядо ми. Аз направих малко ремонт, тук да се живея малко по-хубаво, да ми е по-чистичко. Тук си направих една баня и тоалетна. Да се къпя, да ми лепва. Бойлер е на дърва. Вода нямаме, но караме с цистерна. С тази цистерна и с трактора си караме вода, сипваме отгоре и така. Кога отиде за първи път на море? Преди 2 години, като бех на 31 години. Беше много вълнуващо. И пристигнахме рано сутринта и с моята приятелка. Тя е ходила на море преди, ама аз не бех ходил. И тя спеше в рейси и викам, ставай, това морето ли е? И така беше тръгнала да изгрява слънцето. Много вълнуващо. Много вълнуващо. Несебър бяхме. Много хубаво. Просто много беше щастлив да видя морето, да видя планината, да и аз като всички нормални хора на хотел. В Деня на храбростта най-голямото предизвикателство за Георги и Георги е да продължат призванието си. И ако част от стоката ще отиде за курбан и за здраве, целта на двамата е една – да пазят традицията и нашата земя да остане жива, със звука от чановете на стадата. А в чарлъкът вика, не е трудна работа, важното е, вика, свикнеш и говориш сам. И аз говоря си сам, па си задавам въпроси, па си отговарям като луд, и како ме гледа някой ще че това Георги е трепнал, не е добре. Това, дето казваш кой е животът, то е беконова е башка работа. Който се откраднеш от животът, независимо кой. Дали ще е хубава компания, дали ще не иде да пиеш едно хубаво вино, това всичко за мен е нещо кражба. Нещо, като си се отчупил от нещо. Гледам да се събудя преди изгря слънце. Около 1 минута, както се издига слънцето, да поема слънчевите лъчи от слънцето, да се заредя, да ме хване на крак слънцето. Много е важно да хване на крак слънцето. Така се чувстваш цял ден се чувстваш бодър и работоспособен. Виждам Рила планина, виждам Пирин планина, Малешевска планина. Отзад виждаме там, като застана при къщи, виждам и Осогонската планина. От всекъде планини. Планини, гора, природа. Просто природа. Прекрасна природа. Чист въздух. И това е. Това му трябва един човек да живее хубаво, спокойно и да е здрав. Чакай. Чакай.